Дебит или кредит? Дебит. За 50, така ли? Така и остана кредит. Айде да го платя за по-лесно, да не се балтавим. 20 000 лева. Така. Ето така е станало следващата година. Отчетохме приход. Ако си спомняте, предната част отчитахме едно обръщане на обезценка. Нали? Оказва се, че е по-голяма сума. Тогава отчетохме минус разход. Тук можем също така да направим. Дебит разходи за провизии с минус. Окей, няма абсолютно никакъв проблем дали ще бъде приход или минус разход. Аз считам, че е по-коректно да бъде намаление на разход. Така. Добре, временна разлика, няма какво да го мислим толкова, справедливото е, т.е. не е справедливо, такъв е принципа на временните разлики, всичко, което съм посочил в увеличение, се трябва да го посоча на намаление. Просто са две различни основания, затова дадох и казуса. Както виждате тук в данъчна декларация имате цели 3 различни поленца, в които да пишете. Дори да напишете 50 000 на едно място, не е такъв проблем, ама ако трябва да сме максимално пунктуални, сумата, която сте платили, 20 000 лева, която сте платили, ви е в намаление на шифър 2010. Прихода, който сте учели, или намалението на разхода, който сте учели, ви отново с намаление 30 000 лева на съседния шифър 20-30. Това е. Отново всичко, което е било в увеличение, след това е в намаление. Така. Отивам на другото, което са ви доходи на персонала по стандарт 19. Много го обичате този стандарт. Всички осчетоводяват разходи по неизползвани компенсируеми отпуски, обаче почти никой не е чел стандарта. Нали? Той с това е популярен този стандарт, че той не подлежи на четене. Ама аз сериозно ви казвам, той е сложен стандарт и огромната част от него не е приложима за българската практика, тъй като ние в България нямаме частни собствени схеми за пенсиониране. Нали? Нямаме. Така че няма какво да го четете. Знаете как се осчетоводяват неизползвани отпуски. Аз няма да го правя. Знаете ли или не знаете? Знаете ли или не знаете? Всички разходи по неизползвани отпуски, които не са ви платени в края на годината, за това говорим, разбира се, в увеличение на шифър 70-70. Ако все пак, нали, нека да предположим, че някой от вас осчетоводи подобни разходи за бъдещото пенсиониране на неговите служители, в данъчната декларация все пак да покажем къде трябва да отидат. Не е тук при отпуските, където си говорихме преди малко, ами е в приложение 1, в същите клетки, в които посочваме провизиите. 10-10 в увеличение, 20-10 в намаление, тогава когато платя там заплатите 6 или 2, заплати обезщетения при пенсиониране. Отивам на това със странното име отграничаване. Отграничаване ще рече отчитане в коректния отчетен период на приходите и разходите. Дебит или кредит? Дебит. За 50, така ли? Така и остана кредит. Айде да го платя за по-лесно, да не се балтавим. 20 000 лева. Така. Ето така е станало следващата година. Отчетохме приход. Ако си спомняте, предната част отчитахме едно обръщане на обезценка. Нали? Оказва се, че е по-голяма сума. Тогава отчетохме минус разход. Тук можем също така да направим. Дебит разходи за провизии с минус. Окей, няма абсолютно никакъв проблем дали ще бъде приход или минус разход. Аз считам, че е по-коректно да бъде намаление на разход. Така. Добре, временна разлика, няма какво да го мислим толкова, справедливото е, т.е. не е справедливо, такъв е принципа на временните разлики, всичко, което съм посочил в увеличение, се трябва да го посоча на намаление. Просто са две различни основания, затова дадох и казуса. Както виждате тук в данъчна декларация имате цели 3 различни поленца, в които да пишете. Дори да напишете 50 000 на едно място, не е такъв проблем, ама ако трябва да сме максимално пунктуални, сумата, която сте платили, 20 000 лева, която сте платили, ви е в намаление на шифър 2010. Прихода, който сте учели, или намалението на разхода, който сте учели, ви отново с намаление 30 000 лева на съседния шифър 20-30. Това е. Отново всичко, което е било в увеличение, след това е в намаление. Така. Отивам на другото, което са ви доходи на персонала по стандарт 19. Много го обичате този стандарт. Всички осчетоводяват разходи по неизползвани компенсируеми отпуски, обаче почти никой не е чел стандарта. Нали? Той с това е популярен този стандарт, че той не подлежи на четене.
Ама аз сериозно ви казвам, той е сложен стандарт и огромната част от него не е приложима за българската практика, тъй като ние в България нямаме частни собствени схеми за пенсиониране. Нали? Нямаме. Така че няма какво да го четете. Знаете как се осчетоводяват неизползвани отпуски. Аз няма да го правя. Знаете ли или не знаете? Знаете ли или не знаете? Всички разходи по неизползвани отпуски, които не са ви платени в края на годината, за това говорим, разбира се, в увеличение на шифър 70-70. Ако все пак, нали, нека да предположим, че някой от вас осчетоводи подобни разходи за бъдещото пенсиониране на неговите служители, в данъчната декларация все пак да покажем къде трябва да отидат. Не е тук при отпуските, където си говорихме преди малко, ами е в приложение 1, в същите клетки, в които посочваме провизиите. 10-10 в увеличение, 20-10 в намаление, тогава когато платя там заплатите 6 или 2, заплати обезщетения при пенсиониране. Отивам на това със странното име отграничаване. Отграничаване ще рече отчитане в коректния отчетен период на приходите и разходите.